Огън следва име е заглавието на изложбата, която представям в галерия Ракурси от 2 до 25 ноември. Темите, които са свързани с изложбата или темите, върху които работя, са от няколко години и това са темите връзки, темата Огън следва име, която е заглавие на изложбата, и също така и темата на Спасителя или Спасителката. По-скоро доста от тези три теми са свързани като една обща и представят различни творби, свързани с митология, свързани с както и славянска, така и гръцка митология, свързани с чувството на любов, на връзката между хората и тяхните отношения. По-скоро един личен план, който искам да изразя или да представя на софийската публика. Огън следва име е една дълга серия, която започнах още след COVID. Преди COVID-а или по време на COVID-а работих в предната серия, която е Връзки. Там героите са доста сложни като визуална част. Винаги един от героите се изобразява с един вид нечовешка форма, или формата на октопод, или животното октопод, което обгръща или обхваща другия горе, който е жена или мъж съответно. И винаги така тези роли се разменят. Свързано е с взаимоотношенията между хората в ковидовия период, който отношенията от моя гледна точка бяха доста обтегнати и тежки и може би всеки се е борил с това да създаде един перфектен баланс в своето семейство. Докато след това възникна темата или цикъл от картини Огън следва име, който всъщност след огън е метафора на любовта, както и символ на пречистването. С това героите вече излязаха от тази стагнация или изобщо тази ситуация на този COVID период, започнаха да бъдат по-свободни и отново изразяваха любовта си чрез чувства и най-вече тази метафора, която използвам за огъня. Една от най-старите ми серии, Savior, или първото им наименование е Леда, която представям в галерия Ракурси, е свързана или инспирацията е свързана с гръцката митология. По-скоро лебеда е представен като символ на Зевс или историята за Зевс и Леда, но в крайна сметка в моята интерпретация е свързано повече с жената, която спасява Зевс, или жената, която спасява мъжа. Сцената е доста апокалиптична, но в крайна сметка и двете работи, които са представени в галерията, са доста сюрреалистични. Една такава препратка към митологията. Огън следва име е мантра, желание, което искам да остане вечно в мен и да не си тръгва. Това чувство, този огън те кара да си жив и да не се страхуваш, да рискуваш и да летиш.